Тева. Дърво взимам, братче, за печката, камината, котлона, нямам дърво. Ама като съсета жената, как ще води, майто, ще намира жалата да еба. Майко, предложение нямаш ли, бе? Да, имам магазин, ще им да купим, бе. 8 инч, там ли е магазина? Колко кеш мани? 2-300 стотинки. Как 2-300 стотинки? Ама давай ще го кредит. Добре, айде отиваме. Батко. Не се чувам, ще крада дърво. Теба, връзката, теба, мендерлака, теба. Бега тука. Батко, колко струва дърво килограм на метър? 2-300 стотинки, с дънера некъде около 400 ще излезе. Ако 400 стотинки, господине, може ли пак да повтори? 2-300 стотинки, бе, с дънера 400 стат. Сега ще се върна, господине. Секунда. Какво да се прави? Ще го окрадим. Гледайте сега батко ви как прави. Гледай с очи. Измъдрихме го. Батко, виж го! Къде е? Тамо е! Хора, взимаме! Вземахме дървото.